Твоето сърце бие за теб, за мен, за всички нас. То е пулсът на твоя живот, твоето бъдеще. Но сърцето може да страда. В България инфарктите и инсултите са най-честата причина за смърт, като високият холестерол е един от основните фактори. Той запушва съдовете и води до фатални инциденти. Високият холестерол застрашава сърцето. След един сърдечно-съдов инцидент, опасността от втори е огромна. Затова нивата на холестерол трябва да са под контрол и с още по-ниски стойности при пациентите с висок риск. Изследвай редовно своя холестерол и обсъди резултатите си с кардиолог. Твоето сърце е уникално. Грижи се за него, защото то е твоето бъдеще.